В този урок ще ви покажа как да си направите системка за произволен банер. Така, много е лесно. И ще видите как става точно. Отиваме в нашия ксам, дали каквото използвате там. Създаваме си една папка, примерно банерс. И в нея създаваме един нов файл, който ще го запишем под името index.php. Така. Нека само да си отворя localhost и отивам в Amers. Така. Сега няма ни заради нищо, защото страницата ни е празна. Но сега ще видите как ще направим на нашето такова. Първо ще създаваме един празен масив, в който ще кръсим банер, примерно. И отдолу създаваме един масив, който ще съдържа първо е линк на сайта, примерно научи.me, и с една чертичка и пишем пътя към банер, примерно image.научи.gify, и отиваме на това, примерно декларираме още един банер, примерно към сайта yellow. Така, пак image, казва обаче така. Отиваме по-надолу. Какво правим сега? Създаваме една променлива, която ще кръстим, примерно array brand, която ще е равна на banners. Отваряме ние такива квадратни скобички. Вътре пишем ArrayRand и вътре в него пак слагаме Banners. Затваряме с точка и запетайка. До сега с Explore ще отделим линка на сайта и банера. Така правим. Примерно една променлива с ето това е равно на Explore. Една права чертичка слагаме, запетая, S, променливата, Array, Rand. И затваряме. Сега ще изведем нашия банер долу, ще видите по какъв начин става това нещо. Примерно сега ще е ahref, fp, 0, масива ще е, съдържа стойност 0. Това е линчето, защото сме ги отделили. Затваряме ahref и правим image src е равно на такова то ще е ahref, обаче на едно. Това е картинката вече. И затваряме. Сега първо ще свалим две картинки и вече ще създадем една папка image, да видим дали работи всичко нормално. Image. Отиваме, примерно, в научи и сваляме логото. Файл, записката. Така. Сек, Snap Light. И отиваме в Banners. Image. И го кръсим научи.gif. Отиваме сега в книга. Така, ело. То пък сайт е спрян. Забравих. Ще намерим нещо в интернет. Примерно е това любимата картинка на Гатака. Това усмихнато котенце. И ще копнем. Така, ще кръстим. Как я кръстихме, само да видим. Гатака.gif. Идваме в Localhost Banners. Цъкваме и виждаме първата картинка, която е на Гатака. И сочи към gataka.io. Цъкваме, но сайта е спрямен, затова не препреща там. Ще направим още едно нещо. Ще сложим border да равна 0. Защото в момента се получава на бълче. Така, ето как изглежда. Продотира се. Може да сложим малко повече, за да видите по-ефекта. Примерно сега ще сочи към в
Xbox 7. Опа, и извинявам се много. Точка .com. И ще ходим да свалим логото. Така, отиваме, чакаме заради, отваряме преглед, файл запис, като бързо е. Като vbox.bify. Тук пишем vbox.gip и сейваме. Отиваме в localhost и виждате как се рутинират. Като рефрешни страниците, разбира се. Ами като цяло това е за този урок, нека обобщим какво сме направили. Първо създаваме един празен масив. По-надолу слагаме неговите стойности. Тук за какво използваме тази функция Rearrange? Ами тя избира произволен масив от тези създадени тук. И с Export отделяме линка и пътя към банера. И тук извеждаме нашия банер. Мисля, че това за този урок. Благодаря, че